Днеска при нас дойде то Mercedes GL за цялостен интериор. Жълти зъбки и нерви лабави, не гепи кабели, гепи кавари. Като спида в маршрутките, аз съм сам държавата на проститутките. Колега, помниш ли на стената любим портрет? Немаше го още 24 часа. Немаше ни GSM и ни интернет. Азис беше само Васко педераса. Немаше ги още и бандеролите. Немаше и кръвта в соболите. Целите още беха идеални. Абсурд не беха толкова комерциални. Сега амортизьорът ти тропа. Говориш ми за залеза на хип-хопа. Виде ми се, колега, че си паднал по гръб. От коза съм станал малко тъп. За тия години отидва 4 декара. Менеджера ни тръгна да вика лекара. Викам господин продуцент, my friend, дай ми пара, искам турне като на Куко Бенд. Дай ми един от уния партийни куфари да купа на 5 будки мини купари и портмонето ми да е претъпкано вместо пухо. Дошъл съм за нещо сухо. Знаеш какво? Аре само да не ме занимаш. Дедо Госто май няма да ми прости.